Така, здравейте машинки, днес ще направим по-подробна тренировка за крака, така че гледайте. Добре, сега ще загреем малко на машината за пръстци. Ще направя 20 повторения. Тук ще направя 5 работещи серии по 20 повторения. Тук само ще помпа, няма да спирам долу, няма да спирам горе. Нямам такава мобилност в глезените. Контузил съм си глезените и на двата крака и нямам никаква мобилност. Тук каква е целта? Правим 20 повторения и само помпим. Не спираме да движим прасеца. Помпим го, сколкото повече кръв е възможно. Трябва да усещате болката, трябва да усещате как мускула се помпи и става по-голям и по-голям, докато болката стане непоносима. Така, правя сега една работеща серия. И така, 5 серии, 20 повторения и ще премина на задното бедро. Какво правим тук? 3 серии по 12 до 15 повторения. Целта е да напомпиме мускула, само помпиме. Не е нужно да спираме в дадена точка или да разтягаме долу, или да стягаме горе, тук само помпиме. Опитвам се в момента да вкарам колкото възможно повече кръв в мускула, възможно. Цял ден сте яли и сте напълнили кръвта си с нутриенти. И сега вие го помпите мускула с тези нутриенти, които сте яли през деня. И го помпите и става по-голям и по-голям и по-голям. Не спираме движението. Движиме докато не можем да направим едно повторение. И това трябва да се случи между 12 и 15 повторения. Ако направите малко повече, може би 16-17, не е никакъв проблем. Просто трябва да гледате някъде около там, 12 до 15 повторения. И само да помпите мускула. Така, за следващото упражнение ще правя напади с Z-лоста и ще правя от тук до там и обратно 3 серии така. Тук ще пускам по-широко с краката, за да наблегна повече на глутеуса и на задното бедро. И ако искате да правите квадрицепса, крачките трябва да станат по-къси, за да натоварите квадрицепса. Така, за лег пресата е много важно къде ще сложите краката. Ако ги сложите по-навътре, ще натоварите повече капката и тази горната част. Ако ги сложите примерно настрани, ще натоварите повече вътрешната част. Ако краката отидат нагоре, колкото повече нагоре отидат на платформата, толкова повече натоварването отива в задното бедро. Ако искате да натоварите целия квадрицепс, трябва да застанете с широчина на раменете, пръстите леко настрани и се хващате тук долу, но ако вас ви е удобно се държите за коленете, няма никакъв проблем. Само да не натискате прекалено много. И само пускате. Можете да си играете с седалката, ако може да отива по-надолу. Ако сте по-голям човек, седалката може да отиде и по-надолу, че да пускате по-надълбоко. Тук задника трябва да е плътно до пейката тук долу. Виждам как някои правят в залата лег преса и задника е тук горе. Някой по-слабичък такъв, като го затикне лег пресата, ще скочи директно от тук. И тук има долу предпазители,
Ако сте нов в залата, слагайте ги. Защото тук може да се получат страшни контузии. Тази платформа може да ви затисне с много килограми. Обикновено тук обичат да слагат много килограми, не знам защо. Но може да пълниш с много дискове и обикновено така стават и контузиите. Така, тук ще направят 3 серии по 15-20 повторения, но трябва да ви стане много трудно около 15 повторения. Целта не е да направите 20 повторения, целта е да направите 16-17 повторения. Разбирате ли къде бия? Ако направите точно 20, това означава, че е било прекалено леко. Трябва, когато сте на 13-то повторение, да ви е много трудно. И оттам вече да се приборите да направите 15-то, 16-то и 17-то повторение. Последните 4-5 повторения, там се прави най-много растеж на мускула. Там правите най-голямото натоварване. Така, за последното упражнение за краката ще правя клякане на гърди. Ще слагам килограми, докато не стигна максимална тежест. И там ще направя 2 или 3 работещи серии. Така, сложих 60 кг, не знам още колко ще слагам. Чувствам си краката как треперят. След като това ми е последното упражнение, след като направих разгавача и лед пресата и нападите, нормално е краката ми да треперят. Така, машинки сложих 80 кг. Ще видя как се чувствам под тази тежест. Мисля, че това ще ми е макса и ще видим колко ще направя. Така се оставам да правя клека за последно. Така не ми се налага да слагам много килограми и да клякам с 130-140 кг. След като направих толкова много упражнения за краката, за квадрицепса и за задното бедро, не мога да си позволя да слагам повече килограми тук. Просто защото измарям краката преди големия клек. Защо го правя? Защото имам болки в колената и ако сложа клека за първо упражнение, няма да мога да спя от болка. Заради това го правя. Имам болки в коленете от много години и винаги като правя тежък клек, вечерта не мога да спя от болка. Така че го оставам за последно и не слагам много килограми. Така, това беше за тренировката за крака. Беше брутална, даже ми е малко лошо. Наистина нямах сили в краката и затова направих само 3 повторения. Очаквах малко повече да направя, но просто вече краката ми бяха изтръпнали и нямаше смисъл повече повторения да правя или повече серии. Наистина тази тренировка беше брутална. Сега се прибирам, отивам да хапна нещо. Най-вероятно ще е рибатон с някаква салата. Може и някой протеинов шек да удара за десерт. И това ще е. Наистина много хубава тренировка се получи. Най-вероятно ще е мускулна треска 3-4 дена. Но виждам, че ставам все по-силен и по-силен с всяката изминала тренировка и килограмите върват надолу, в което всички трябва да се целим в това. Докато сваляш килограми, да ставаш по-силен. И в момента нищо не взимам. Абсолютно натурален съм и съм само на протеинови шейкове, рибатон и месо. Така че това е за тази вечер.
Благодаря, че гледахте, абонирайте се, харесайте, споделете и ще се видим в следващото видео. Благодаря, че гледахте. Чао, чао! Най-страшното нещо след краката – да следиш по стълбите. Това е най-трудното.